Здравейте, приятели! Намираме се в офиса на NetInfo, а днес нашите домакини са Даниел Петровалиев и Пресян Данилов. Те са студенти на софтуерни вече от около година, а отскоро са и PHP девелопери в NetInfo. Здравейте, момчета! Здрасти, здрасти! Как се чувствате на новото работно място? Ще избрахте точно от NetInfo като място, което да започнете кариерата си? Ами, аз лично се чувствам много добре тук и на място. Избрах NetInfo, защото мисля, че това е компания, която може да ми даде много добър кариерен старт. Аз също се чувствам много добре. Фирмата е огромна и поддържа един от най-големите сайтове в България и предположих, че ще има страшно разнообразни проекти, в които мога да се включи и да ми дадат широка основа, на която да стъпя после да по-нататъчно развитие. В този ред на мисли, по какъв проект работите тук в момента? Ами, в момента работим по вътрешен за компанията проект, който се разделя на два модула. Първият модул може да обясни по-добре Пристиан. Първият модул е по-малкият от двата всъщност. Той се отнася до това, че фирмата има страшно много кандидати за работа и трябва да води някаква статистика за тях. И ние правим уеб-базирана система, в която да се вкарват данните за всеки кандидат и да се събира база данни за кандидатите, за да може да се прави някакви статистики. Втория модул е по-голямата част от проекта. Той менежира отпуските на нашите колеги. Тоест, всеки наш служител си има профил там. Той може да подава заявление за отпуск и съответно отпуска му се одобрява от прекия му работодател. Ако се одобри, му се намалят дните за година. Всъщност той може да види оставащите му дни за година. Значи много интересно. Да. Каква най-много ми харесва тук в новата работа? Ами лично ми харесва цялата атмосфера тук. Колегите са много готини и са страшни професионалисти в областта си и винаги ни помагат с каквото имаме нужда. И на мен колегите страшно ми харесват. Аз съм работил и други неща и тук атмосферата е невероятно направо. Винаги са отворени, ти помогнат и спокойно. Може би ние, понеже сме нали, все пак на стаж и няма някакви крайни срокове, трябва да утре да е готово и ни остат на спокойствие да си вършим работата. А какво ви харесва най-много в софтуерни? Ами на мен ми харесва цялата идея за софтуерни като цяло. Иначе най-много ми харесва, мисля, че програмата на софтуерни, това, че е практически насочена. И лекторите, студентите там, те са много мотивирани хора и винаги ни помагат с каквото имаме нужда. И аз би казал също практическата насоченост на обучението и това, че всъщност прибирайки се, примерно, можеш да изгледаш видеото отново и да си припълниш лекцията, ако нещо не си разбрал. Успявате ли да съчетаете работата с ученето? Ами аз успявам, да. Трудно е, но успявам. Всъщност човек, който е достатъчно мотивиран и черпи вдъхновение от това, което прави всеки ден, със сигурност ще успее да ги съчетае. Аз също се справям, въпреки че определено ми липсва повече време, но все пак починах, не успявам да набавя. Така че справям се. Тоест мотивацията е основният ключ. Абсолютно да, определено. За път благодаря ви и ви желаваща много мотивация, много успехи и много вдъхновение. И ние благодарим. И ние благодарим.